Моят живот е моето ателие. Независимо къде хода, какво правя, аз сутрин съм в ателието до късна вечер. Началото е далечната 1937 година. Това е годината на моето появяване. Тогава съм роден. Роден съм в град Пловдив. Но винаги като родно място съм считал село Кричим, където си живял непосредствено след раждането, цялото ми детство. Един земен рай, един хубав кът, едно селище на равно поле, висока планина и голяма река. Но годините са едни от най-тежките, това са военните години, след военните години. Пристигам и в София, семейството се установява в София в още по-тежки години, 48-49 година. Живеехме в една стаичка цялото семейство, улица Вестис 21, много близо, банята е разрушена, центъра е разрушен. Двореца беше ни покътнат. Зимата студено, стоки няма. Отопляваме с някакви въглища. Баща ми носи въглищата на рамо, ние две деца помагаме отзад. И въпреки всичко, имаше и нещо хубаво. Това е моят първи допир с голямото изкуство. Много добре си спомним, че един ден излезахме и понеже беше много студено, няма къде да ходим. Градската градина съществуваше сегашната национална галерия, градска галерия всъщност, до пощата. И за да бъдем натопло, влезахме вътре, а то се случи, че за първи път руснаците бяха организирали огромна изложба, която ми направи много силно впечатление, особено с една картина от браната на Севастопол и може би като момчета, още деца, това ми е харесало. Но тогава взимах така вътрешно решение за себе си. Да се отдам на рисуването, на това изкуство, макар че го считах за много недостъпно. Бях с намерение да влеза в художествената гимназия, започнах да се готвя, но баща ми беше против това. Той, освен баща, ми беше и приятел, така че слушах го. Съветите му бяха мъдри и той не ми позволи тогава в тези гладни години да учи изкуство, а да се запише с доста тежък конкурс, разбира се, в Христо Ботев архитектурният отдел. Така че в София попаднах в едно много сериозно училище. Непосредствено след като баща ми разреши да бъда в художествената гимназия, аз търсих сам по някакъв начин един добър учител. И как го търся? Търся го по да харесам картините на някой и да осъществя връзка. Така в Националната галерия попаднах на портрета на баща ми от Васил Стоилов, един сериозен акварел върху шперплат, и се наложи да намеря неговият адрес, Алеко Константинов 16, ето след 50 години, пак си спомням за този случай. Та аз го намерих, той ми погледна рисунките, гледаше ги много бързо. Вероятно съм правил копия, пририсувани от списания. Имаше достатъчно руски списания, които имаха репродукции. Показвайки тези работи на Васил Стоилов, гледайки ги много бързо, той ме попита кое село съм, откъде съм. Като казах Кричим и ми
просто ми даде задача това лято да отида да рисувам в Кричим къщи, дворови, крави, хора, пейзажи и да му ги донеса септември. Много бързо мина това време. Аз прекарах цялото лято в Кричим, за да мога да му донеса работа. Септември, вече октомври, в това време бях при него, показах му и той прие аз да хода всяка неделя на уроци при него, в интерес на истината, без да заплащам, разбира се, помагах, чистих помалко, подреждах четките, палих камината. Ами няма какво да крием, бях си чист черак. Но страшно ме радваше това. Той търпеливо ме учеше от А, Б-то на нашето изкуство до кандидатстването. През това време ми даваше задачи, които са безинтересни за едно дете. Драперия, хвърли един парцал на земята, аз го рисувам. Поставя ми група предмети и подробно с неговата вещена ми обясняваше основните закони на изграждане на формата. Васил Стоилов по душа беше художник-аристократ. Впоследствие аз разбрах, че никакъв друг човек не ходи там, че той няма други ученици. Дълги години аз съм бил внимателен към всички изложби, които посещавах, дали няма да се появи друг негов ученик с тази акварелна техника. Е, до сега не съм срещал. Може и да има, но фактът, че той ми каза, че няма други ученици. И така между нас съществуваше един неписан договор, че ще хода при него, но това нещо сега за сега да не го споделям с други хора. Каза, дори ще имаш и неприятности, защото художниците не ме обичат, но ако искаш, идвай и така. Може би аз съм единствения випуск, който е кандидат в академията с първи премин изпит литература. Поне не знам след това да има, защото го отмениха, видяха, че художниците, които рисуват, не четат много, получиха са много двойки, но когато аз кандидат в първи изпит беше литература и той се държеше в университета, не в академията. И въпреки всичко, случих се при много добри преподаватели, може да кажа последните големи класици, рисувани Борис Митов, Поплилов, по сценография Георги Каракашев, по графика Илия Бешков. През цялото това време нито за миг не съм прекъсвал връзките си с Васил Стоилов. Продължавах да хода при него, той гледаше нещата, които правя. Той не беше театрален художник, но той гледаше като художник. Там се събираха една елитна група от творци, архитекти, писатели. И понеже ателието беше голямо, аз рисувах в единия край, те се общуваха в други, но слушах много внимателно. И това беше още една школа за мен. По въпроси за... Те споделиха тяхното пребиваване в Париж, в Германия, специализациите, конкурсите. Така че за мен това беше втори университет. Аз и други колеги се случихме в едно време, което трябваше да бъдем две пълни години войници. И тези години аз си ги живях по-своему, не ми е било лесно, но и казармата е някаква школа и също използвах там да бъда художник. Аз не съм марширувал, не съм държал оръжие, а само проектирах кабинети, рисувах портрети, подготвих там още неща, които са военни и така нататък. Завършвайки академията, трябваше на някъде да тръгна. Всеки тогава получаваше разпределение. На всеки беше подсигурена работа, независимо дали ще е приеми. Но аз загубих това разпределение, защото отидох войник. Така че като се освободих от казармата, трябваше вече да търся свой начин на изява и постъпих в едно ателие по реклама. България правеше първи крачки в професионалната реклама, особено витрината. Даваше облик на града, на столицата. Всички ателиета, тогава съществуващи по витрина реклама, се ръководиха от художници-самодейци. И сега винаги си признавам, че много трудно ми беше
тая битка, тая борба, за да се наложи професионалния начин на работа. Но в последствие ателиетата добиха своя облик. Така че, откакто съм завършил академията, до моето пенсиониране, аз винаги съм бил обществено ангажиран на държавна работа. Кабинета ми е статив, признавам, че някои пъти в работно време, когато няма работа, заключвам рисувам. Никога не съм се отделил от рисуването. Нямах ателие. Трудни времена, нямах някакъв особен доход и въпреки това се взех една малка стаечка в Слатински редут, в което е първото мое ателие и там имах аз първите си двама ученика в живота. Емилия Рабаджиева и Николай Зиков. В момента Емилия Рабаджиева е директор на училището по приложни изкуства в град Пловдив. Николай Зиков е на свободна практика. Но това са моите първи ученици. От този миг моите ученици станаха неделима част от живота ми. Съдба. Карах мотор. Посещавах ги по къщи. Разделя ги по-отделно. Сняг, студ, дъжд, аз съм при тях. Получавах пари. Пари да мога да се издържам, да издържам и семейството си. И считам, че 50 години, нали, аз дадах на тая педагогическа работа. Моите ученици са били част от живота ми. В момента от тях има професори в академията, доценти, асистенти. Така че, заедно с моето си рисуване, заедно успоредно с ателието, една съществена част в живота ми и днес, когато съм на 76 години, продължават да бъдат моите ученици. Моето обучение не повтаряше програмите на училищата, а бяха като майсторски клас, особено сега в последно време. Сега обучавам деца, хора от 7 до 72 годишна възраст. Все нещо съм им дал на тези хора, а това, което съм им дал, е било и от моите учители. Моя курс, в който се обучават тези дечица, заниманията не се водят само по посока на живопис и рисуване. Те получават обща култура, получават научни познания, които да им помогнат в рисуването. Сериозно учат перспектива, анатомия, история на изкуството, защото при съвременното кандидатстване във висшите заведения имат на много места събеседвани и те трябва да имат общата култура, да могат да отговорят на изискванията. Сериозно ги занимавам с приложната графика, с приложното изкуство, с декоративното, с модулните композиции. И вместо да лепят листенца, както се прави в училище, в случата и правят някакви апликации, при мен дечицата работят макети. Макети в мащаб. И когато правим нещо по тези макети, аз не им казвам правете го това 5 см, им казвам направете парапет 80 см. Действително, сега вие го смятайте. По този начин, правейки макета, те учат архитектура. И основно правят българските къщи от епохата на Възраждането в точен мащаб. А родителите са били много доволни, когато правят тези макети, каза къщи се превръща в цели работилници. Децата са ангажирани. Трябва да призная, че моето поколение, аз лично стигам много далеч от компютрите. От тая нова техника. Аз нямам такива неща и в ателието. А децата трябва да имат познание по компютърна графика, нали? Но това вече те го учат другаде. Но, когато знаят рисунката, когато познават законите на изобразителното изкуство, те много добре се справят и с компютрите. Аз винаги съм считал, че изповедта на един художник е рисунката. И практиката показва. Имам няколко ученика, които са на много така добри работни места, с чужди фирми работят и всички ги са споделили с мен, че много им е помагало рисуването. Разбира се, колкото художника, толкова и възгледи има за нещата. Аз в специализирания печат съм изложил моя възглед
че не по възрастови групи ги учат децата, а с малките рисуват и големите. Малките чуват това, което се говори на големите, зареждат се, а големите пък слушат това, което са изпуснали от това, когато са били малки. Изчитал съм винаги, че това обучение е своего, някаква форма на придаване на щафета между мъдрост и младост. Аз признавам, че много неща учи от тях, от младите. Поднасят ми странни неща, зареждат ме. Винаги ще го призная, че това поддържа духа, това внася нови неща при мен, дори като идеи. Така че не трябва да отричаме тази преемственост и винаги казвам, когато им съобщавам нещо, като научна истина, казвам това или Васил Стоилов, или от академията, така че това е щафетата. Ако някой се пише за новатор, че е открил света, в изобразителното изкуство не е така. Аз не съм ги учил само на рисуване и само на изобразително изкуство. Аз си бях създал цел да изграждам достойни хора в недостойно време. Изкуство не се създава в ателие. И на моите ученици съм го казал. Трябва наблюдение. Това става с пътуване. Ходене, обикалял съм цяла България на длъж и на шир. Създавал съм. По картички не се прави изкуство. Може да снимам и като информация, но още там, на място, се създава композицията. Или поне си мислим за нея. И затова винаги съм използвал, където и да съм преподавал, учениците съм ги водил на пленери. Жеравна, Ковачевица, Котел, Елена, Коприщица. И ничкия район, който не съм така, с който не съм запознал, това е Северо-Западна България, бил Гърчик. И на моите ученици говоря, че най-важното е наблюдението. Не онова, което се говориш дълги години, 99% труд и 1% талант. Таланта, разбира се, че трябва нещичко и Дядо Божий да не е дал, но той трябва да се развива. Той се развива с работа и с наблюдение. България е толкова хубава и неща, които сме рисували някога, вече и не съществуват. Значи нашето творчество и творчеството на моите колеги са документ. На времето отделих 36 месеца, за да направя първия макет на Рилския манастир в България. 81-а година беше изложен в Виена на изложбата за икони. И затова така и на учениците искам да придам това не трудолюбие. Не бива никой да се фука с трудолюбие. Та е верност към професията. Така че обичам да имам много часовници. Има 36 часовника в ателието. Всички цъкат. Някои ги спирам, за да могат да имат по-дълготраен живот. Когато искам да си отдъхна, и сега дори на тези години, си правя по някой макет, сега приключвам макета на Боянската църква, с една пушчица, която от край време е при мен, ходя да стрелям, когато съм свободен. Но лошото е, че в цялата тая работа, моята ангажираност, съм ощетил моето семейство, внуци и деца, които ме разбират. Но мисля, че така е във всички изкуства. Жертваме много време за именно за изкуството, за сметка на другите неща. Всеки човек има някакви хобита. Не събирам кибрити, нали? Считам, че много обичам, много харесвам часовни, защото нещо живее, нещо цъка, нещо се движи. Така че са като жив организъм. Разбира се, следа целия политически живот. Считам, че художника трябва да има позиция. Не да принадлежи към партия, но трябва да има позиция. И това време сега, което живеем, за съжаление, целият културен свят на България, писатели, поети, музиканти, композитори, за истинските творци става дума, не за тези с големите бюстови, стоят далеч от политическия живот. Хората имат обяснение за това. Изкуството винаги е стояло с едни гърди напред.
винаги е показвало някакъв верен път пред обществото. А сега е в някакъв литургичен сън. Но това ще се изживее вероятно. Но твърда и младите ги учи така, че те трябва да имат позиция за добро и лошо, за бяло и черно, за предно и задно, за важно и маловажно. И че трябва да имат своя възглед за нещата, защото на тях считаме, че ще дойде промяната, проведена от тях. Разбира се, и при тях има отчаяните, виждат какво става вкъщи, но мисля, че това ще се преодолее. И ставаше дума за път и позиция на български художник. Той не може да остане равнодушен към събитията, които наблюдава. Исках да им внуша на моите ученици, и това е било мое верю, в себе си да отгледат един свой идеал. Защото се им казва, че когато този идеал е високо човечен, те винаги ще успяват. Искал съм да им внуша да защитават много както българската реч, така и българското изкуство. Искал съм, не знам дали съм успял, над всичко да поставят отечеството си. Има много скици от чужбина от целия арабски свят. Всичко, което съм правил, съм го посветил на българското село, на българската земя, на българския пейзаж, на великолепните български къщи, български мостови. И много се радвам, че те също върват в тая посока. Така че много са сложни нещата и не бива никой учител да казва, че всичко е дал. Ако имах една последна лекция с тях, ако ме предупредят лекарите, че трябва да кажа в една последна лекция още нещо, аз ще да им кажа да обичат България.